В емисията ще видите. Пострадалите от застрахователна компания Олимпик отново протестират. Стрелба по американското посолство в Анкара. Започва международният фолклорен фестивал. Добър вечер, госпожи и господа. Вие сте с новините на канал 0. Отново протест на пострадалите от фалита на застрахователна компания Олимпик. След средношния протест пред Народното събрание, миналата седмица, този път те протестират пред Комисията за финансов надзор. Част от исканията на протестиращите са за оставка на председателят и на служители на комисията. От българският надзор обявиха, че те нямат права да контролират работата на Олимпик, тъй като компанията е регистрирана в Кипър. Около 200 000 автомобила останаха без гражданска отговорност, сключена с кипърската фирма. До късния следобед в петък 66 000 си купиха задължителната застраховка за втори път, откакто обявиха, че известно време няма да го губяват водачите, но точен срок за гратесният период не беше посочен. Правителството настоява Ралица Гайн да поеме отговорност и да освободи поста заместник-председател на Комисията за финансов надзор. Това заяви на брифинг в Министерски съвет финансовият министър Владислав Горанов след среща при премьера Бойко Борисов по казуса Олимпик. Прокуратурата и Дан също влизат в казуса с фалиралия за страховател Олимпик. Главният прокурор е разпоредил проверка на дейността на Комисията за финансов надзор. Политическото решение, което беше взето в Министерския съвет днес, е властта да поиска оставката на заместник председателя на Комисията за финансов надзор Ралица Агаен. В нейната дейност били намерени много окорими пропуски. Властта не може да устрани Агаен, защото нейното назначаване на поста е станало от Народното събрание, така че само при определени законови процедури Народното събрание може да я освободи, ако тя сама не подаде оставка от поста. Финансовия министр Владислав Горанов нарече спекулации и твърденията, че обезпечителният фонд към гаранционния фонд може да върне на хората застраховани в Олимпик премиите, които са платили. Горанов уточни, че единствените пари, които компанията е внасяла във фонда, са защити при липса на застраховател и при липса на автомобил. Полицията в Бургас задържа 33 годишен бургазлия, който е извършвал кражби от хотели по морето. Мъжът е криминално проявен и многократно осъждан. Полицията в Бургас арестува 33 годишния мъж при опит да напусне страната на гранично-контролно-пропускателен пункт Калотина. Същият е задържан а, за това, че е извършител на няколко кражби от офис-помещения към спа-център или към хотелски комплекс, а в един от случаите и от хотелска стая, на различни тип вещи и парични суми. А, това е всъщност криминално проявен и осъждан мъж от а, а, Бургаската улица Минзухар в квартал Победа. 33-годишният бургазлия е направил пълни самопризнания за всеки един от случаите на кражби от хотелите по морето. Той е привлечен в качеството на обвиняем и му е наложена мярка за задържане под стража. И към момента е задържан в районно полицейско управление Несебър, като вероятно срокът на задържането му ще бъде удължен с прокурорско постановление, а в последствие ще бъде поискано от районен съд Несебър да бъде гледана и мярката му за постоянната му мярка задържане под стража предстои докладване на случая в Бургаска окръжна прокуратура. Взривиха банкомат в Казанлък тази нощ, съобщиха от Мевере. Около 3 часа страшен тът е не събудил жителите на квартал Васиолевски в града. По първоначална информация, извършителите са успели да вземат наличните пари в устройството. От ударната вълна са изпотрошени стъклата на магазина, в който е монтиран банкомата. Всички входове и изходи на града са блокирани от полиция. Проверява се всеки автомобил, който напуска града. И това лято зоната за обществен достъп на пристанище Бургас е едно от най-посещаваните и предпочитаните места както от бургазлии, така и от туристите. Висок е интересът към крайбрежните морски пътувания. До края на миналия месец над 14 000 пасажера са преминали от каботажния терминал Магазия 1. Повечето от туристите ползват услугите на общинския катамаран Света Анастасия, посещаващ острова. Културната програма, театри и концерти на открито, забавленията за деца, които се организират от отдел туризъм към община Бургас на остров Света Анастасия, привличат допълнително туристи. Интересът е голям и постоянно и в почивните, и в делнищите дни, Живота е пълен, има една палитра от целия свят, което е много добре. И през това лято интересът към зоната за обществен достъп на пристанище Бургас е изключително висок. Възможностите, които се предлагат в района на магазия едно, са силно притегателни както за туристите, така и за бургазлии. Има вече шопинг центрове, кафенца, даляна, нали, обекти, които привличат през целия ден от сутранта до късна вечер. Наистина е едно много красиво място. Провеждането на открито на културни мероприятия, концерти, мероприятия с благотворителна кауза станаха неразделна част от живота на зоната за обществен достъп, което привлича допълнително посетители. Спасителите предупреждават за опасни морски вълнения през останалата част от настоящия месец август. Морето крие опасности, които не трябва да се пренебрегват, за да няма инциденти. През последните дни на август ще има силни вълнения. В този период в морето има особено силни вълнения, защото вълните се образуват от вятъра. При много силно вълнение при боят има голяма ударна сила, която може да повали човек, да го удари в дъното, да му причини контузии, а излизането е много трудно. Затова и съветът на експертите и хората, които се занимават с водно-спасителна дейност е летовниците да използват охраняеми плажове, да слушат инструкциите на спасителите и да се спазват указанията на флаговата сигнализация. Приключва пореден етап от реставрацията и консервацията на старините в археологическия комплекс Аквакалиде край Бургас. В момента там са монтирани пешеходни пасарелки, които ще предоставят на посетителите най-добрите гледни точки към разкритата архитектура на най-посещаваните бани в източна Европа в продължение на 2000-летия. На пасарелките има инсталирано декоративно осветление, отводнен и реставриране студеният басейн на римските терми, запечатани са градежите в цялата южна част между Аподитериума и банята на Сюлейман Великолепни. Реставрационните дейности тази година възстановиха студения римски басейн, който се намира а, тук точно пред музея, наречен Фригидариум. А, той, в него на, на пода му има запазена част от автентичната настилка. Възстановиха една крепостна стена, която е на аподитериума, която също е римска структура от тези камени блокове, които виждаме зад нас в момента. И а, удължихме достъпа на туристите по нови пасарелки, които са и с декоративно осветление, много интересно и атрактивно. След като това лято археологическите проучвания бяха концентрирани в северната част на обекта, при следващия етап на отсоциализацията ще бъдат консервирани градежите в източната част. На тях се предвижда да бъде изграден учебен музей с копия на римска баня. Да, значи вървят няколко проекта и постоянно вървят както реставрационни и консервационни дейности, така и археологически проучвания продължават. Този сезон археолозите, както и следващия сезон, ще продължат със своята дейност по откриване на нови площи в комплекса. По случай 10 години от старта на мащабните поручвания в археологически комплекс Аква Кариде ще бъде отпечатана първата книга за историята на древните бани. Тя ще бъде представена на 14 септември. Страба бе открита от кола по сградата на Американското посолство в турската столица Анкара. Това предадоха световните агенции, като се позоваха на турските медии CNN Тюрк и Хабер Тюрк. Изстрелите са проехтели от преминаваща кола. Те са поразили будка на охраната. Имало щупени стъкла, но никой не е пострадал. Неизвестният нападател или нападатели след това са избягали. Инцидентът става в момента, в който отношенията между Турция и Съединените щати са обтегнати заради американският пастор Андрио Брансън, което доведе до ескалиращ търговски и дипломатически спор, добавил се към економическите проблеми на Турция. Турция отказа да освободи пастора задържан за за шпионаж и обвинения, свързани с тероризма. Двете страни се наложиха взаимно мита, а Съединените щати санкционира двама водещи турски министри. Междувременно турската лира изгуби на 35% от своята стойност спрямо долара от началото на годината. Най-малко пътима души са загинали при нови силни земетресения край Индонезийския остров Лонбок в неделя. Властите съобщават за много разрушени сгради и паника сред местните жители. В неделя сутринта беше регистриран трус с магнитуд 6,3, а вечерта по-силен този път с магнитуд 6,9 по Рихтер. Около 500 души загинаха, няколко хиляди бяха ранени при поредица земетресения край Лонбок в края на миналия и началото на този месец. Гърция излезе успешно от последната спасителна програма, договорена преди 3 години. Целта беше да се преодолеят последиците от дълговата криза в страната. Гърция официално си стъпи на краката, обяви председателят на еврогрупата Марио Сентено. Атина договори спасителната програма с международните си кредитори, Европейският сиюз, Европейската Централна банка и Международният валутен фонд и за 8 години получи милиарди евро в замяна на строги економии и реформи. Много от гърците обаче не са особено вълдушевени от новината за края на спасителната програма. Един от всеки петима гърци все още е без работа, а обещетенията са скромни. Средният доход е паднал с повече от една трета, докато данъците са се увеличили. Все пак някои очакват и по-добри дни. Анализаторите смятат, че нищо няма да се промени веднага след 21 август по отношение на кредитния трейтинг на Гърция. Усилията ще трябва да продължат, за да може пазарите отново да отворят вратите си за страната. Използвайки ултравиолетова светлина от космическия телескоп Хъбъл, астрономи от НАСА са успели да уловят една от най-големите панорамни гледки на огненото раждане на звезда в далечната Вселена. Снимката обхваща близо 15 000 галактики, 12 000 от които са формиращи се звезди. Ултравиолетовият поглед на Хъбъл отваря нов прозорец към еволюцията на Вселената, проследяващ раждането на звездите през последните 11 милиарда години до космическият период, в който са се формирали най-много горещи кълба 3 милиарда години след Големият взрив. Ултравиолетовата светлина е било липсващото парченце от пъзела. Сега комбинирана с инфрачервени лъчи и видимите от Хъбъл и други телескопи на Земята, космически светлини, астрономите са сглобили един от най-подробните портрети на еволюционната история на Вселената. Светлината от отдалечените райони, където се формират звездите, започва като ултравиолетова. Впоследствие разширяването на Вселената я преобразува в инфрачервени лъчи, сравнявайки изображенията на раждане на звезда в близката Вселена с това от далечната, Астрономите успяват да разберат по-добре как близките галактики са се формирали от една малка група звезди. Тъй като атмосферата на Земята филтрира повечето от ултравиолетовата светлина, космическият телескоп Хъбъл е способен да предостави най-прецизното наблюдение на Вселената. Бургас отново става сцена на народни танци и музика от цял свят. Състави от 11 държави ще участват в 46-тото издание на Международния фолклорен фестивал. Близо 400 изпълнители в народни носи от Италия, Грузия, Македония, Полша, Словения, Сърбия, Турция, Унгария, Китай, Русия и България ще представят най-доброто от фолклорната съкровищница на своята държава. Тази година престижната награда за народно песенно и танцово творчество Нестинарка ще бъде връчена на фолклорен танцов ансамбъл Никола Гинов Бургас. Формацията е създадена през 1974 година като танцов ансамбъл към Младежкият културен център и изпълнява български и руски танци. Първият художествен ръководител е Ася Бораджиева. По-късно ен наследник става Дора Барева. Така се разделяме, госпожи и господа. Благодаря ви, че бяхте с нас. Спокойна вечер!